Международния ден на хората с увреждания. През 1992 година Генералната асамблея на ООН обявява 3 декември за Международен ден на хората с увреждания. Това е ден за подкрепа на достоинството, правата и добруването на хората с увреждания. Той трябва да подпомогне дискусията за техният свободен и независим живот и тяхното пълноправно участие в обществото. Защото това достоинството, равноправието и неотменните права на всички членове на човешкия род са в основата на свободата, справедливостта и мира в света. За поредна година основната организация при Съюза на инвалидите град Кюстендил чества този ден като знак на уважение и съпричастност към хората с увреждания. Тук е мястото да отбележим, да благодарим на домакините от читалище Братство 1869 година с председател Иван Андонов, които отново ни подкрепиха. Гости на днешния празник са госпожа Надя Каратова, заместник кмет по финанси към община Кюстендил, Радостина Ночева, началник здравеопазване и социални дейности. Уважаеми дами и господа, нашата концертна програма ще започне с фолклорна група Румена Войвода към Съюза на офицерите и запаса град Кюстендил. Те си изпълнила, сънувала, съснала е ружа, ясна мига и записнала. Thank you.